Обещаната пократителна и брутална история. Главен герой е една жена на 33. Имаше подобен филм на чудесен режисьор Христо Христов. Разликата обаче е огромна. Във филма героинята една жена на 33 се бори за човешкото си достоинство и своя морал. Тази жена, която ще ви покажа, е далеч от тази битка. Защото на 33 тя решава да изхвърли на студа току-що родената си дъщеричка. Днес тази жена е на свобода и по закона грозат едва до 3 години затвор. Отидох до дома и навръх 8 март, денят на жената и майката. Исках да погледна в очите това същество и да открия нещо човешко в тях. Не успях. Дано вие успеете. Ще видите едно тежко пътуване към мрака на бездушието. Село Сталево, близо до Димитроград. Времето тук е спряло, минава през хората и само оставя дълбоки следи върху лицата им. Селото на ужасите. В края на януари в тази порутена къща Невена, майка на две деца, ражда третото си дете. Момиченце. През последните 9 месеца жената крие, че е бременна. Веднага след като ражда дъщеря си, завива в дрипи малкото тълце и го изхвърля зад къщата си. Бебето няма никакъв шанс да оцелее в студа. Умира 3 часа по-късно от премръзване. По това време двамата сина на Невена спят. Кошмарът тепърва започва. Бдителни съседи търсят кмета Пейо Колев. До януари месец, нали, включително след празниците, колените, и така хората са го забелязали, че има корен. След празниците вече, нали, минава нова година и хората взеха да ме питат, жените, нали, на възраст жени, нали, че се съмнява, че тя е била бременна и изведнъж корен няма. И аз вече, нали, защото ме питат 5-6 жени, аз вече няма как да не предприема нищо. Обадих се на районния инспектор и му казах така и така, има вероятност, нали, тази да е родила или детето да е продадено или нещо се е случило. И той вика да не излезне партенка нещо. Викаме, сега хората казват, че е била бременна. Колкото, нали, аз знам, толкова и ти. Докато викам, не викнеме, нали, да ги разпитаме, няма как да разберем. И той се обади над неговите началници и тук дойдаха около 3 коли хора от РПО Димитровград, за което съм много благодарен, и за 3 часа се изясни всичко. Че е имало раждане, че е имало дете и така. Тя до последно не признаваше. Казва, че е правила аборт 3-4 месец, но после вече като я качиха на колата за гинекологичен преглед и докато не знам дали са ходили до Хасково, ходили са до Хасково до доктора, но оттам вече тя си е признала всичко. И къде беше намерено детето? Детето беше захвърлено зад къщата. До двора й? До двора й, да. Зад тях, от друг двор, необитаема къща има. Това, което полицаите откриват, ги ужасява. Когато развързахме чувала, той беше в едни парцали завит. И само кръчето му нагоре се търчеше. И мисля, че 3 дни се е размразявало трупчето на детето в Хасково, в моргата. Невена се оправдала, че детето било уродливо и не изплакало. Затова го захвърлила като непотребен буклук в двора си. Другите и двама сина са на 7 години и на година и 5 месеца. И трите и деца са от различни бащи. Добре, тя каква майка беше до сега? Абе, по принцип, добра майка, гледа се децата. Нали, бедно живеят, но детето, което ходи на училище, другото малко е. Той е на година и 8-9 месеца. Си го гледа добре и се учи добре. Със акъла си е детето и е много добре. Значи тук го използваме от читалището за рецитали и е така много със акъла си детето и изобщо и тя си е съкъла се до последно, нямаше такива. И изведнъж какво стана, просто никой няма. Тя женила ли се е някога? Да, да, беше женена за едно момче от съседно село Ябълково. И бащата, той е баща на кое дете? На първото, на това, което говорим, на дареното детенце, което много добре се учи и
Второто и дете от един мъж от горски извор, но той почина. Не знам, там удар ли кое е, както и да е. А третото дете просто нищо не се чува за него и нищо не се таковаше. До последно тя криеше, че е бременна. Тук с медицинската сестра на селото и доктора задавали се и въпроси. Тя казва, че е имала запек, затова е бил приемано до... Така е обяснила бременността си. Да, точно. Имала е запек. Имала запек, да. И затова корема е бил надут. И който и да го пита друг, вие само интриги правите, нито съм бременна, нито нищо. Е, такива отговори просто. Невена разказвала, че имала запек и на съседката си. Гилнас Исмаил не може да приеме, че Невена има деца от различни мъже. А тя чувства ли някаква вина сега? Или? Ага, чувства. Хични и покава чувства вина. Яла виж какво става пак. Той ти е различни бащи има. Тя знае ли кой е бащата това? Те били всички викат различни са били на децата бащиче. Тя така ли беше винаги или? Винаги са така. Аз от както и си бъдам. Тя хич не спираше на глад с извинение. Се скиташе това, всеки ден беше в града. Откъде намираше тия пари, не знам. Се пътуваше. И това да пътуваш човек един ден, това 5 лева струва, само пътниче. Аз понякога си отивам, все често с влака си пътувам по-ефтино. Какво тя... работила? Нищо. Работила ли е някога нещо? Тя е 83-я набор. Тя ми е като дъщеря на мене. Тя изпитва ли вина сега, Невена? Когато се движи в селото, крие ли се или... Да ти кажа, специално за вина, просто все едно, че нищо не е имало. Все едно, че нищо не е направила. Ето тук се идва на магазина, пазарува си, говори си с хората, в пощата идва. Просто, абе ще кажеш, че не е направила нищо лошо. Никакво покаяние? Абсолютно. Свещичка поне да беше запалила в църквата? Е, че това се е нейна такова. Там си има друг съдник. Свещички да пали и да не пали, отгоре он не гледа. Рано или късно. Всеки си получава заслуженото. Драмата в семейството на Невена обаче не свършва до тук. Нейният баща Иван е прогонен от майка и запрянка в порутената кухня на къщата. Откриваме възрастният мъж в кръчмата в центъра на селото. Дъщеря ти как е? Добре. Аз вас не ме познавам. Май не се познаваме. За първи път имам тук, така че... Майки се познаваме, защото ме отдел. Майта за сигурно се познаваме. А внуците, липсват ли внуците? Нали го ще бава внуците? Тежко ми е. Ами не. Помогайте отговор. Тежко ми е. И това е за тежко? Аз съм на... Тежко го правя сами. Тежко го правя сами. Тежко го правя сами. Ти не можа ли да я спреш? Аз съм никакъв. Не мога. Баща си? Не го нема. Ей, бе те ли кажа? Бе те ли? Отговори. Лошо. Изгони я, бе. Жена си изгони. Какво трябва да направи? Да удариш по нас на гътмъж. Предполагаемият баща на мъртвото дете на Невена е два пъти по-възрастен от нея и е на годините на баща й, разказват в селото. А най-шокиращото е, че той продължава да я посещава. Ами виждат се, доколкото знам и тук сега идва след този случай, този човек, който нали, се счита, че детето е негово. Но какви им са отношенията изобщо, не знам. И сега какво иска тя да си върне двете деца? Ами да, подала... Не сигнал, но просто ходила е и искала да се вземе децата от това приемно семейство. Те къде са настанени? В Черногорово, доколкото знам. Нямам представа повече, нали, нищо
нали, гледат кое семейство, не съм се интересувал. Но от социалните още същата вечер дойдоха. Взеха ги, приеха ги там. То едното момче даже голямото беше болно с пневмония, когато го взеха. Така казаха за от социалните. Казахте ми, че е пращал някакви смс на социалните? Еми да, аз така разбрах от социалните, от една от госпожите там, които работят, че е пращала някакъв смс, върнете си ми децата. И това е друго. Не знам. Тук хората как реагират? Ще направят ли подписка да бъде изгонена? Ами, чак подписка не, но има едни, ме обвиняват, че трябва да го защитя, а не да я показвам по телевизията. А други казват, че съм взел правилното решение, че съм се обадил на органите на реда и това, което трябва да се случи, се е случило. Има хора, които смятат, че това нещо трябва да се остане в селото като... Точно така, да го защита, защото тя била бедна, аз вместо да го защитавам, аз съм го показвал като най-лошото по телевизията и по вестниците, по медиите. Еми това е най-лошото, да захвърлиш собственото си дете в задния хор. Да, обаче някои... Какъв човек трябва да се доправдаваш такова нещо? Аз също не мога да разбера какъв човек трябва да бъде, за да скриеш от някой, че си извършил убийство, едва ли не. Докато снимаме в селото, става ясно, че Невена е пристигнала с майка си от Димитровград с такси. Време да видим злото в очите. Невена ни посреща с крясъци, че не иска да вижда никого. Защо не искам да има притеснявате? Достатъчно ми са проблеми. Ами, предполагам обаче... Знам кой ви е изпратил, достатъчно ми са проблемите, че ми няма децата. Кой само ще ви каже, че съм от канал 3, не знам. Канал 3, 13, 33, не ме интересува. А ще ви върнат ли децата към това? Не ме интересува. Тръгвайте си, няма. Като майка би трябвало да искате до край децата си. Аз си ги искам децата, не искам да ме притесняте. Тръгвайте се, знам кой ви е изпратил, видяхме сега с кой бяхте. А днес е 8 март, деня на майката. А чувствате ли вина, само искам да ви питам? Докато получи своето наказание, Невена остава на свобода. Продължава да праща смс-и на социалните, за да й върнат другите и две деца. А тук, зад стените на къщата на ужасите, ще остане завинаги приглушения плач на малкото момиченце, което не доживя да бъде кръстен. И дори дъгата вече заобикаля този дом на страданието. И като се замислим колко много родители не могат да имат деца, природата е дарила тази жена с възможността да бъде майка. Заслужават ли подобни хора да бъдат родители, се чуде. Аз в студиото е директора на дирекция за закрила на детето към Агенцията за социално подпомагане Емил Тодоров. Здравейте. Здравейте. И казвам доброто, защото след така история трудно може изобщо да се говори за нещо добро. Но вашите колеги са извели двете деца. От тук нататък каква е процедурата? Двамата и сина става просто на време. От тук нататък каква е процедурата? Аз бих искал да добавя още един тревожен факт, с който се натъкнаха колегите, когато са стъпили на адреса. Те са установили, че голямото дете е неизлекувано, т.е. майката не е спазала предписаното лечение от лекаря. Малкото дете е било в изключително лош външен вид, с изключително занижена лична хигиена. И поради това, че всъщност тя я е нямала на адреса, колегите основно много сериозно са подложили на съмнение това дали и самата баба по майчина линия би могла да се грижи за деца. Да, тя крещеше през цялото време, докато бяхме в къщата. Съвсем адекватно са предприели мерки за... закрила, като са извели децата и са ги настанили веднага в приемно семейство. Паралелно с това обаче, колегите са потърсили лекарска помощ, децата са били на медицински преглед и в резултат от медицинския преглед веднага са хоспитализирани и двете в болница. Те са в момента в болница и са лекуват? Не, в момента не. Към онзи момент, когато са били изведени... С приемния родител, който е бил, заедно са били в болницата до тяхното пълно излекуване.
Това е един тревожен факт, който тревожен факт ни навежда на мисълта дали всъщност тази майка би могла да осигури потребностите на децата така както трябва да бъде. По принцип, какви са следващите стъпки? Самата майка е подала молба, както се казва на нашия професионален език, молба за реинтеграция, т.е. да й се върнат децата. Колегите са установили, че на този етап това е невъзможно, тъй като са установили дефицит в нейния родителски капацитет. И на този етап е насочена към ползване на социална услуга, т.е. активна социално-психологическа работа във връзка с повишаване на нейните родителски умения и родителски капацитет. Сега това разбирам, не означава... че ще я учат да бъде майка. Тя като не е научена на 33, когато е ставала майка три пъти и когато е захвърлила детето си. Сега това са правомощията ни в момента при така създадената ситуация. Нека да не забравяме, че самото разследване на полицията все още не е приключило. Нека да изчакаме резултатите, да видим какви са те. Освен това, съм информиран, че на самата майка ще бъде направена психиатрична експертиза. Едва след това ще стане ясно каква всъщност ще бъде съдбата на децата. Могат ли да се отнемат родителските и права? Могат да се отнемат родителските права и това е изцяло в прерогативите на съда. Съда отнема родителски права при положение, че родителите трайно не се грижат за своите деца или ги въвличат в дейности, които... Да, това е специално производство, водено от прокуратурата, защото това е обществен интерес. Кмета говореше, че бащата на второто дете е починал, но бащата на първото е жив. А сега разбрах, че всъщност децата не са припознати, така ли? Не са припознати от своите бащи и всъщност се водят с известен родител, само майката. Което е доста странно, защото според кмета тя е била женена. Дете родено в брака, включително и 300 дни след приключване на брака се води. Директно бащенството е гарантирано. Така е явно, значи брак не е имало, след като... Така е по закон, но децата се водят на нейните имена. С баща неизвестен. А този баща сега възможно ли е да вземе, да предяви претенциите си и да иска да се грижи за голямото дете, за големия син? И на този етап, при положение, че децата с баща неизвестен, няма как да докажем ние, нашите служби, че той е реално биологичния баща и евентуално да се предоставят правата за упражняване родителски на него или най-малко на грижата. Казахте, че бабата, ролята на бабата в този случай, възможно ли е бабата да иска, майката на Невена, да поиска децата, ако бъде наложено ефективно наказание на Невена? Между другото, наказанието е до 3 години затвор, което така, възможно е да се стигне до пробация и тази жена да влезе в затвор. Но ако бъде ефективно наказание лишаване от свобода, възможно ли е бабата да се грижи за тези две? Това е възможно. Това е възможен вариант, но при положение, че самата тя го иска, а и притежава съответните качества да предоставя грижа за децата. Вие видяхте къщата. Смятате ли, че тези деца могат да израснат като нормални членове на обществото, живеещи в подобна среда? Това не е единствената къща така в България. Има доста семейства с деца, които се отглеждат в подобни условия. Въпросът е това, че ние работим за това децата да се отглеждат в семейството си. Чрез осъществяваме всякакъв вид подкрепа, включая и социална и парична подкрепа, за да могат децата да се отглеждат в семейството. В случай, че това не е възможно, тази възможност е изчерпана, се прибягва до мерки за закрила и извеждане на деца извън семейството, като първите стъпки са да се търси възможност дали грижата за детето може да бъде осъществена от техните близки и роднини. В случая е оценено, че бабата няма съответните качества и не би могла да се грижи за децата. Затова сме прибягнали към следващата мярка за настаняване на децата при едно семейство. Между другото, те са
Те се чувстват много добре сега. Голямото дете ходи на училище. С него работи и психолог. И с тях нещата липсва ли, са добре. Липсва ли му майка му? Предполагам да, но се осъществяват контакти между майката и децата, предвид това да не се къса емоционалната връзка, която е изградена между тях. Да не ви питам като директор, но като човек, баща, вие бихте ли върнали, ако от вас зависи, бихте ли върнали тези деца на тази жена? Аз лично, запознавайки се с случая, според мен не виждам възможност, която да изникне, за да можем да върнем децата при нея. Тя има много сериозен, според мен, дефицит от гледна точка на справяне с отглеждането на децата. И си мисля, че ако се стигне до там, това ще трябва да измине един много дълъг процес на активна работа с нея. За повишаване на капацитета и... Да, това го казахме. В вашата практика отдавна се занимавате с това. Сблъсквали ли сте се с подобност? Изобщо такава майчина, и аз не знам как мога да... Аз не наричам такива хора майки, между другото. Също... Да бъдем достатъчно ясни, тази жена не заслужава нито едно от децата да се върне. Това е лично мнение, разбира се, не ангажирам никого, но така мисля аз. Но това ще кажа специалист. Така е. След като направят съответната оценка. Подобни случаи има ли във вашата практика? Има подобни случаи. Имаме случаи на захвърлени деца, имаме случаи... Колко са? Често ли? Подобно... Ами не бих казал, че често, но се случва. Въпросът е доколко можем да се справим с тази ситуация и доколко обществото и общността би могла да помогне на такива хора да не се случат тези неща. И да грижите за децата, които трябва да осъществяват, да са на ниво. Имало е случаи, при които са намирани деца на бонище. Добре, че за един случай се спомням, добре, че е било намерено живо, да веднага съответно с бърза помощ е вкарано в болница. Не са открити родителите на това дете, след като не са открити, той е било настанено в приемно семейство, последствие и е осиновено. Да, за захвърлени деца има много. Аз говоря за изваждане на студа. Той умре от студ, поне така са първоначалните доказателства, първоначалната експертиза в моргата, която е направена. Че детето е умряло от студ, за съжаление. И януари месец, като го и то най-големи изхвърли в съседния двор, Вито, дори в отдяло да е как няма да изобразва. Добре, последно с това да приключим. Успява ли държавата да предпази децата от техните родители? Малко философски въпрос, но... Сега държавата полага неимоверни усилия чрез своите структури държавни в лицето на отделите за закрила на детето към Агенцията за социално подпомагане за справяне с всякакви такива ситуации. И консултиране и подпомагане на родителите по отношение на родителстването на техните деца. Винаги има какво повече да се очаква, но нека не забравяме ролята на общността, ролята на местния кмет, ролята на съседи, близки. Всички трябва да се захванем с този проблем и да акцентираме на него, за да може да... За да намерим решение. Да намерим решение. Защото децата са най-важни. Добре, благодаря ви за този разговор. Така завършваме. Очаквам коментарите ви на Facebook, страницата на предаването. Офанзива по канал 3. Така се казва страницата. Може да изпращате и сигналите си до ofanziva@kanal3.bg. Ще се видим отново след седмица, точно в 9 часа. Защото е крайно време да се събудим. И не забравяйте. Единственият начин злото да победи е добрите хора да не правят нищо. До скоро.